Започват новините в 18. Добър вечер, аз съм Костадин Филипов. Взрив на цистерна в Русе. На място е загинал 50-годишен работник от завод за масла. След гърмежи и силното задимяване в района, всички служители са били евакуирани. 4 екипа на пожарната са потушили огъня и предотвратили допълнителни взривове. Няма опасност от замърсяване на въздуха. Ясна ли е причината за инцидента, ще ни каже сега Даниела Димитрова. Добър вечер. Добър вечер. Експлозията е възникнала, докато работникът е пълнил цистерната зад мен с минерално масло. Загива на място. Той е работил във фирмата от 3 години, имал е постоянен трудов договор и е живеел в близкото село Голямо Враново, научи екипът ни. А всъщност шофьорът на цистерната, която е собственост на пловдивска фирма, е бил в кабината и е успял да се спаси. Тук на място вече приключиха огледите и основната версия на прокуратурата е, че тази трудова злополука е възникнала заради неспазване на правилата за безопасност на труд. Вижте още. Боян Атанасов първи подава сигнал за инцидента на телефон 112. Около 11 без 25 чух страхотен взрив и усетих ударната вълна от самата детонация. Улчай Мустафов се спасява по чудо от взрива. Бил е на метри от цистерната и вижда как тя се разцепва на две, а колегата му изчезва в пламъците. Семейство има, деца има. Какво да ви кажа? Аз с мотокара бях и бях с гръб от цистерната. Специално като се обърна главата, всичко ви гореше вече. Роднините на загиналия работник нямат обяснение за трагедията. Той да ми да зарежда за първи път, момчето. Нещо, аз ме съмнявам, нещо свързано с камиона. Сутринта му е възложено да напълни цистерната и след като обема е бил запълнен на около 60%, е настъпил взрив. Ще бъдат взети проби от маслото, което е било натоварено в цистерната. Ще бъде назначена и експертиза, която да ни даде заключение за причината за взрива. И оттам нататък ще преценим последващите си действия, евентуално отговорността, която следва да понесе някой от хората, имащи ангажимент по натоварването на цистерната. Работниците в завода са реагирали светкавично, като разпънали маркучи, за да гасят огъня, докато дойдат пожарните екипи. Около цистерната има 200 литрови бидони, които следствие на температурата се разширява, знаете, и де-факто има леко изпускване от тях. Най-важната информация за всички русенци е, че няма опасност за екологичната обстановка, защото взрива е в рамките на предприятието. Служителите в завода бяха освободени от работа до приключването на следствените действия. Напрежение в парламента, след като промените в изборния кодекс влязоха за разглеждане в пленарната зала. След часове спорове депутатите стигнаха само до името на измененията в изборния кодекс. Деси Маркова обобщава. 4 часа и половина дебат по промените в изборния кодекс и само едно гласуване на заглавието на законопроекта. Останалото време мина в процедури и лични обяснения. Седнете се на мястото, когато ви дам думата, тогава квесторите въведете ред. Прави ви бележка по правилника, господин Ананиев. Имате правилник, трябва да го спазвате. Не ме гледайте така. Трябва да си спазвате правилник. Прочетете си правилника, спазвайте. Като точка 2 да бъде включена настояща точка 12 от дневния ред. И вие сте длъжен да подложите тази точка на гласуване. Господин Иванов, да ви отговоря. Приемането на предложението на председателстващия за включване на точка 2 изборния кодекс беше с изричното условие изборния кодекс да бъде точка 2. Народното събрание се произнесе с две гласувания и точката беше фиксирана като 2. Господин председател, вижда се, че в тази зала от 7 парламентарни групи, 5 от парламентарните групи се опитват да работят и да разглеждат изборния кодекс и всеки да изложи своите аргументи за различните позиции на петте парламентарни групи.
След час размяна на реплики и отменено наказание, началото на дебата по същество беше даден. Така че моля официално да го регистрирате и законопроекта да бъде преименуван на закон за изменение и допълнение на изборния кодекс с цел осигуряване на контрол върху вота на избирателите от страна на партийните централи. ГЕРБ СДС припомниха и в зала, че са готови на отстъпки. Сред тях да има район чужбина, да остане обществения съвет към ЦИК, да има видеонаблюдение и запис на броенето, но не отстъпват от хартиената бюлетина. Още на заглавието в това изказване бих искала да ви уверя, че заявките от предходната седмица, че ние няма да подкрепим тези си предложения в пленарна зала, са в сила. Бяхте привикани в централата на ГЕРБ, където вашия падишах ви инструктира, че част от вашите предложения могат да бъдат оттеглени. Аз падишах нямам, нито цар. Но много ме притеснява, че вие мислите, че всеки човек може да има падишах. Последва нов спор – хартиени бюлетини или машини. Доста хора не можаха и не отидоха да гласуват с оправданието дали ще се справи с машините. Има и други разкази. Аз не съм отишъл, защото знам, че ще ме откраднат гласа. И ние тези неща трябва да ги измерим. Имам три въпроса към цяла България, към институциите и към българските граждани. Някой да излезе да ми каже защо излиза този надпис на машините. Дневникът е подправен. Първи въпрос. Но да ми го обясни експертно. В края на заседанието Йордан Цонев обобщи, че продължаваме промяната са направили над 50 процедури за един ден. След като приеха заглавието, утре депутатите трябва да преминат към първа точка от промените на изборните правила. Още рано сутринта от Сдружение Боец протестираха срещу хартиената бюлетина пред парламента. Промените в изборния кодекс коментира и президентът Румен Радев. Държавният глава заяви, че ще реши дали ще наложи вето върху закона, едва когато той бъде окончателно приет. Радев обяви, че консултациите с Български възход ще бъдат следващата седмица и за пореден път призова партиите към отговорност. Българският парламент има да свърши важна работа. Този парламент, а не следващи. Има закони, които трябва да се приемат сега, а не през лятото. Тогава ще бъде изключително късно. Нека, при да говорим изобщо за третия мандат, още веднъж дадох достатъчно време и за работа по тези закони, и за диалог, партиите да поемат своята отговорност за съставяне на редовно правителство. Иначе, ако те са единодушни, че желаят избори веднага, няма проблем. Мандатите могат да се извъртят много бързо. Но това зависи изцяло от партиите. Аз съм дал на тях възможността да решат. Стрелба по българския културен клуб Цар Борис III в Охрид. Това е трето нападение над клуба в рамките на няколко месец. При инцидента няма пострадали, но има щети по клуба. Министерството на външните работи връчи протестна нота на посланика на югозападната ни съседка. Българите в Северна Македония определиха инцидента като терористичен акт. Още от Александър Марков. Сигнала за стрелбата по клуба Цар Борис III в Охрид е подаден снощи, съобщиха от полицията в града. Няма пострадали при стрелбата, но по клуба има нанесени материални щети. Стреляна е с пистолет към 9 часа вечерта от автомобил движение. Не се знае колко души са били в автомобила. Повредени нема. Организациите на македонските българи за сега запазват мълчание. Техни представители в София определиха случилото се като терористичен акт. Това не е нито провокация, нито е инцидент. Тук става въпрос за стрелба с огнестрелно оръжие. За нас това е терористичен акт, който терористичен акт ще взриви бъдещето на Република Северна Македония. Българското министерство на външните работи категорично осъди сериозното криминално деяние, а по обяд посланника на Скопие у нас Агнеза Рузи Поповска беше извикана във външно, за да й бъде връчена протестна нота. Протестната нота външно министерство е посочило, че повтарящите се примери на ескалиращо напрежение и системното отсъствие на адекватни мерки създават атмосфера на безнаказаност в Република Северна Македония и мултиплициране на инцидентите срещу македонските българи. Външният министър Николай Милков остро е поставил въпроса и пред северомакедонския си колега Буяр Османи. Необходими са повече и сериозни последователни усилия за изпълнение на ангажиментите, свързани с защитата и гарантират на правата на човека,
което е сред критериите, бих казал основен критерий по пътя на присъединяване на Република Северна Македония към Европейския съюз. Президентът Румен Радев остро осъди инцидента също и напомни, че пътя на Скопие към Брюксел минава през спазване правата на българите и нашето културно-историческо наследство там. От Скопие реагира и съпредседателя на историческата комисия. Това е един брутален акт на омраза. Премиера на съседите Димитър Ковачевски заяви, че още с отварянето на клубовете е предупредил. Имената им са провокация. С оглед на това дека тие имиња кои што беа дадени будат негативни чувства во най-големиот дел од нашето општество. Од външно в Скопје също осъдиха инцидента, който според тях е вандалски, а не криминален. Това е поредното нападение над клуба. Преди дни неизвестни лица изпочупиха стъклата и фасадата му. Дни след откриването му беше унищожена табелата с името Цар Борис III. А у нас полицейска акция в град Стамбулийски спря днес работата на общинската администрация. Операцията е по сигнал за злоупотреба с финансови средства от кмета Георги Мараджиев, който е и областен координатор на ГЕРБ в Пловдив. Сутринта униформени и маскирани полицаи влязоха във фабрика, управлявана от неговия син, и претърсиха колите и офисите. Малко по-късно разследващите блокираха достъпа до сградата на общината и започнаха да проверяват документацията в присъствието на Мараджиев и служителите. Повече от 5 часа жители на Стамбулийски и активисти на партия ГЕРБ останаха отвън в защита на своя кмет. След обед стана ясно, че Георги Мараджиев не е задържан, не са му били повдигнати обвинения, но ще бъде разпитан по сигнал за злоупотреба с проекти и за заплахи. Мараджиев определи акцията като политическа. Поред мен това е една акция, която с нищо не е оправдана. В момента се извършва на територията на дружество, което не е свързано с мен. Еми, предстоят избори. Аз съм си винаги на прицел като общински ръководител и като областен координатор. От Възраждане заявиха, че многократно са подавали сигнали срещу кмета Мараджиев, но те са потънали в прокуратурата. От ГЕРБ определиха акцията като кризисен пиар от страна на министъра на вътрешните работи и поискаха оставката на Иван Демерджиев. Президентът защити служебния министър. Ако господин Демерджиев му е останало и малко достоинство и малко мисъл за Министерство на вътрешните работи, още днес трябва да подаде своята оставка и да освободи от своята некомпетентност. Това е изключително важно министерство в тази ситуация. Как партии могат да искат оставка на служебен министър? Да си направят редовно правителство и да си искат колкото искат оставки. Но нека видим какви са резултатите от дейността на МВР и тогава да говорим. Мисля, че министърът много ясно се аргументира какво прави МВР в момента, за да запълни дефицити, които са налагани в работа на Министерството на вътрешните работи с години. И сега в момента наистина МВР тръгва по един оздравителен път. Аз съм дошъл с мандата на държавния глава и неговата оценка е важна за мен. Така че до последния си ден в МВР ще правя всичко необходимо да оправдая това доверие. Държавният глава не прие оставката на главния секретар на МВР Петър Тодоров. Националната сигурност и МВР не могат да стават заложник на кратковременни конюнктурни политически амбиции, е позицията на президента. Румен Радев не приема главен комисар Петър Тодоров да понесе отговорност за натрупаните през изминалите години проблеми в системата на МВР, се казва още в позицията. Тодоров подаде оставка след поредната гонка на кола с мигранти, когато тежко пострада полицай. Главният прокурор коментира, че служебният вътрешен министър полага усилия да възстанови нормалното функциониране на МВР. Според Иван Гешев, проблемите там са резултат от действията на бившия министър Бойко Рашков. На конференция за безопасността на движението обвинител номер 1 представи експертни предложения на прокуратурата срещу войната по пътищата. Те предвиждат завишаване на наказанията за шофиране след употреба на алкохол и наркотици, отнемане на автомобили, бързина и неотменност на наказанията. Войната по пътищата е много страшна, ако не си даваме сметка за това. Си направих труда да видя в Украина, миналата седмица, един ден си избрах колко жертви има в една война. 5 пъти по-малко от жертвите по пътищата. Усещането за власт отсъства. Усещането за сигурност отсъства. Трябва и можем да прекратим войната по пътищата. Бесен съм, защото, както каза господин Рашидов, ежедневно, ежемесечно, годишно по българските пътища се убиват българи. Убиват се и загиват българи
повече отколкото в военен конфликт. Защото при положение, че България загива в демографски аспект, по българските пътища убиват нашите деца. Европейският съюз подготвя нов, девети пакет от санкции на Русия в отговор на войната в Украйна. Председателят на Европейската комисия не разкри какво предвиждат те. Преди месец в Брюксел решиха да наложат ограничения в сферата на търговията с стомана и технологични продукти. Фон дер Лайен определи руските удари срещу енергийна инфраструктура в Украйна като военно престъпление. Тя допълни, че очаква в скоро време да бъде въведен таван на цените на руския петрол. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков заяви, че Русия няма да доставя петрол и газ на онези държави, които одобрят въвеждането на таван на цените. Край на близо две годишния спор между Косово и Сърбия за регистрационните табели на автомобилите. Двете страни постигнаха компромис с посредничеството на Евросъюза. Съгласно споразумението, Белград ще спре да издава регистрационни табели с наименуванията на градовете в Косово, а Прищина ще прекрати по-нататъчните действия, свързани с пререгистрацията на превозни средства. Косово планираше от днес да започне да налага глоби на сръбските шофьори, които продължават да използват издадени в Сърбия регистрационни номера. Косовският премиер заяви, че очаква работата по спогодбата официално да приключи в началото на следващата година. А сръбският президент изрази задоволство от постигнатото споразумение. Много се радвам да обявя, че главните преговарящи на Косово и Сърбия постигнаха сделка в Брюксел с посредничеството на Европейския съюз. Двете страни се договориха за мерки за избягване на по-нататъчна ескалация и за пълно съсредоточаване върху нашето предложение за нормализиране на отношенията им. Националният статистически институт представи днес данните от преброяване 2021 за етническа група, майчин език и вероизповедание. Българската етническа група обхваща 84,6% от населението. Към турската етническа група се самоопределят 8,4% от населението, а към ромската 4,4%. И в трите групи населението намалява в сравнение с 2011. Към други етнически групи се самоопределят 1,3% от населението. Тези, които не могат да се самоопределят, са 0,3%, а нежелаещите да отговорят са 1%. Лицата, самоопределили се като част от християнското вероизповедание, са 71,5%. Сред тях 97% са източноправославните. Мюсюлманско изповедание са посочили 10,8%. Подробни данни от преброяването може да откриете на сайта ни bnt-news.bg. Дезинформацията, медийната грамотност и устойчивата дигитална среда са тема на международна конференция на медийните регулатори от Балканския регион. Организатор е Съвета за електронни медии. Участват представители на медийните регулатори от Албания, Хърватска, Гърция, Косово, Черна гора, Северна Македония, Румъния, Сърбия, Словения и Турция, както и гост-лектори от Италия, Каталуния и Молдова. Идеята е да направим тези срещи регулярни, да изработим платформа дигитална, на която да обменяме добри практики, съвети, сигнали за език на омразата, за дезинформация, за липса на информация. Още новини в централната емисия по света и у нас в 20 часа. След секунди започва още от деня с Поли Златарева. Приятна вечер с БНТ.